Христос. Исус Христос е Господ на цялата земя. Той въде всичко, въде вечността. Исус Христос е царя на всичките царе. Той е Господаря на Господа. Исус Христос. Исус Христос е Господ на цялата земя. Кажи с вяра. Той въде всичко, въде вечността. Исус Христос е царя на всичките царе. Той е Господаря на господарите. Той е праведен и истинен. Той е милостив и търпелив. Той е първия и последния. Той е Господ и живия Бог. Full day. Доста зает ден беше днес. How many of you had a wonderful day in Jesus? Колко от нас днеска имаме един страхотен ден с Исус? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ready for one more? Готови ли сме за още една сесия? За още един ден? Let's pray. Нека да се молим. Jesus. Исусе. We think you're great. Ние мислим, че ти си страхотен. We believe you're amazing. Ние вярваме, че ти си прекрасен. Far beyond anything we've ever seen or known. Отвъд всичко, което можем да видим или да познаваме. You're beautiful. Ти си прекрасен. You're wonderful. Ти си чудесен. You're so special. Ти си толкова специален. Thank you. Благодарим ти. For letting us be your friend. За това, че си ни дал да бъдем твои приятели. Thank you. Благодарим ти. For letting us know you. За това, че можем да те познаваме. Thank you. Благодарим ти. For letting us work with you. За това, че можем да работим с тебе. Thank you tonight. И ти благодарим тази вечер. For speaking to us. За това, че ти ни говориш. In Jesus name. В името на Исус. Amen. Амин. It's a real joy to be with you. Отново е за мен огромна радост да бъда заедно с вас. And I've been challenged and encouraged in my faith. Аз лично бях предизвикан, бях насърчен в моята вяра. And I pray that tonight will be a special night. И се моля тази вечер да бъде една специална вечер. My father asked, I believe it was earlier today, my father asked. Вярвам, по-рано днес баща ми попита колко от вас са под 25 години? Let me see your hand if you're under 25. Ако има тук хора под 25 години, моля, вдигнете ръце. That's a lot of you. Доста сте. Now, when I was in my early 30s, когато бях в така началото на 30-те години на моя живот, I thought 25 was pretty young, си мислех, че 25, това е млад човек, and 40 was really old. А 40, това е вече за пенсия. And now I've passed 40, сега вече след като минах 40, so whenever I ask if there's any young people in the audience, когато питам дали има млади хора в аудиторията, I usually say, how many of you are under 45? Обикновено казвам, който е под 45 да вдигне ръка. Turn with me in your scriptures if you would. Нека да отвориме Библиите си. To Mark chapter 9. На Марка 9-та глава. And I want to talk about faith tonight. Искам тази вечер да говоря за вярата. An ever increasing faith. Sorry. Ever increasing faith. Вяра, която винаги расте. Mark chapter 9. Марк 9-та глава. Beginning to read in verse 18. Започвайки от стих 18. This is a story about a young man. Това е историята за един млад мъж, spirit, който има нечист дух, and his father brings him to Jesus, his disciples. И неговият баща го води при учениците на Исус. Verse 18 it says, whenever it seizes him, it throws him to the ground, and he foams at the mouth, and he gnashes at his teeth, and he becomes rigid. И стих 18 казва, и където и да го прихване, тръжка го, и той се запеня, скърца със зъби и се вцепенява. That's a problem. Това е проблем. As a pastor, I've faced many problems in my church. Като пастир съм се сблъсквал с много проблеми в църквата. I've had couples on the verge of divorce. Съветвал съм семейни двойки, които са били на брака, които са били на ръба на развода. Young people ready to run away from home. Говорил съм с млади хора, които са били готови да избягат от домовете си.
But I've never had this happen. Но това нещо никога не ми се е случвало. I've never had somebody walk into my office. Не ми се е случвало някой да влезе в офиса. Foaming at the mouth. Да има да се пени в устата. Throwing himself to the ground. Да се хвърля. Becoming rigid. Да скърца с зъби. Gnashing his teeth. Yes. That would be difficult. Това е нещо трудно. It's not your everyday problem. Това не е нещо, което човек вижда всеки ден. It's a more difficult problem. It's extraordinary. Това е един по-необичаен проблем. And many of us in ministry. И много от нас, които сме в служение, and in a nation like this, и в нация като тази, and in an hour in which we live, и във времето, в което живеем, there is a great need, има огромна нужда, because there are many difficult problems, понеже на лице са много сериозни и необичайни проблеми. Hardened hearts, закоравени сърца, many people far from God, много хора, които са далеч от Бога, those who aren't listening to the gospel, такива, които не желаят да слушат за Евангелието, churches that are not growing, църкви, които не се разрастват, lives that are not changing, животи, които не се променят, families that are falling apart, семейства, които се разпадат, young people with no direction for the future, млади хора, които нямат посока в живота си. And they come to the disciples of Jesus. И дойдоха при учениците на Исус. The world around us comes to people like you and I. Светът около нас идва при хора като мен и тебе. And they have problems. И те имат проблеми. And what are we able to do with those problems? А какво можем ние да направим с тези проблеми? And this man says to Jesus. И този човек каза на Исус. I asked your disciples to drive out the spirit. Помолих учениците ти, говорих на твоите ученици да изгонят беса. But they could not. Но не можаха. How many of you have ever had that in your life or in your ministry? На колко от вас ви се е случвало такова нещо в живота? И в служението? Where it would be described of you? Където ако се опише това, което сте направили? He could not. Хората биха казали, той не можа да го направи. Couldn't accomplish what was needed to be done. Не можа да извърши онова, което трябваше да бъде извършено. One of the greatest hardships of ministry. Една от най-големите трудности на служението. Is that if you're a minister full of fervor for the Lord, е, че ако ти си служител пълен с купнеж, с ревност за Господа, you have a vision for God that is high and lofty. Ти имаш видение от Бога, което е възвишено, което е голямо. Don't you want to see great and amazing things accomplished for the kingdom of God? Искаш да видиш велики, големи неща да се извършат за Божието царство. So your vision is way up there. И затова видението ти е голямо. But the problem is, но проблема е, sometimes the reality is way down here. Че реалността, много често тя е малка. And there's a vast gulf between the two. И между двете има огромна пропаст. What you want to see done is high and lifted up. Това, което искаш да видиш свършено, е голямо, е мащабно. But what we see around us sometimes, но това, което виждаме около себе си понякога, doesn't meet up with the expectations of our heart. То не отговаря на очакванията на сърцата ни. И като резултат, ние се разочароваме. Обезсърчаваме се. И започваме да вярваме именно това, което пише в Библията. По някакъв начин ние започваме да отъждествяваме по този начин служението си. Не можах. I couldn't get it to go. Не можах да го направя. Couldn't get it to work. Не можех да го направя да работи. Couldn't accomplish the vision. Не можах да изпълня видението. The needs were there. Нуждите бяха там. Whole cities lost. Цял град погубен. The powers of darkness overcoming. И силите на мрака, които са там. And God is looking to us. И Бог гледа към нас. And people are looking to us. И хората гледат към нас. Sometimes it could be said of us. И понякога за нас може да се каже. We could not. Те не можаха. I know that firsthand. I know that firsthand. Това го знам от първа ръка опит. I have had many disappointments. Имал съм много разочарования. I know what it's like to fail. Знам какво е да не успееш. I know what it's like to try to have faith. Знам какво е да се опитваш с вяра. And it seems like it just doesn't work. И просто не става. Here's an example. Ето ви пример. Sometimes I have trouble praying for the sick. Понякога път ми е трудно да се моля за болните. I love praying for the sick. Обичам да се моля за болните. I believe with all my heart Jesus heals. И аз вярвам с цяло сърце, че Исус изцелява. But sometimes I have difficult experiences. Но понякога път имам трудни преживявания. I pray for the sick. Моля се за болните. Somebody comes forward on a Sunday morning. Някой идва примерно в неделя сутрин. They have the flu and a cold. И някой има примерно хрема или настинка. And they're sneezing and coughing. И кихат, кашля. And as I begin to lay hands on them and pray for them. И когато започвам се моля за тях, полагам ръце. The more I pray, the more they cough. Колкото повече се моля, толкова повече кашлят. Right in the middle of my prayer, they sneeze on me. Докато се моля, те ми кихат в лицето. And instead of them getting healed. И вместо да вземат да оздравеят. I catch what they have. Аз хващам техните вируси.
That's a problem. Това е проблем. And I think many of you can relate to that. Мисля, че разбирате за какво говоря. When you want to see great things happen. Когато искаш да видиш големи неща. But the reality is just not there. А реалността не е такава. That's what the disciples were facing. Ето пред това бяха изправени учениците. And you know how loving and kind Jesus is. И нали знаете колко любящ и внимателен е Исус? And how merciful and patient he is. И колко милостив и търпелив е той. So he turns to his disciples. И така той се обръща към своите ученици. And he says to them. И им казва: Oh, unbelieving generation. О, невярващи хора. You don't believe. Вие не вярвате. Not truly kind words. Не са много нежни думи тия. But they are true words. Но са верни думи. He hits the hammer right on the head of the nail. Той удря точно там, където е същността на проблема. It's absolutely addressing the most crucial issue. Той говори за най-ключово важния въпрос. We're not believing. Не вярваме. We don't have the faith. Нямаме вярата. We're downcast. Ние сме отхвърлени. Troubled. Притеснени. And discouraged. И обезсърчени. So Jesus says, и така Исус казва: Bring the boy to me. Доведете го при мен. And Jesus asked the boy's father, и попита Исус баща му: How long has he been like this? Колко време има откак му е станало това? How long has the situation in your life been like this? От колко време тази ситуация е по същия начин в твоя живот? How long has your family been like that? От колко време твоето семейство е така? How long has your ministry been in that kind of difficulty? От колко време твоето служение е в тази трудност? How long has your neighbor been unreached? От колко време твоят съсед не е достигнат за Господа? How long has your city drifted far from God? От колко време твоя град се отдалечава от Бога? How long? От колко време? Jesus says from childhood. И бащата му отговори от детинство. И стих 22. It has often thrown him to the fire and the water to kill him. И много пъти го е хвърлял и в огън и в вода, за да го погуби. And look at the man's next words. Но вижте следващите думи на човека. But if you can. Но ако ти можеш да сториш нещо. There's a cry in his heart. Ето го вика в неговото сърце. There's an urgency in his soul. Ето е спешността на неговия проблем. Oh, if just you could do this. О, ако можеш да сториш нещо. Oh, Jesus, if you but could do this. Исус, ако можеш да направиш нещо. There's this one cry of my soul. Ето това е викът на моето сърце. There's this one longing of my heart. Това е купнежа на сърцето ми. And everybody in this room. Всеки в на това място. If I could sit with you one by one. Ако можех да седна и да говоря с вас по-отделно. The deepest cry of your soul. И ви попитах за най-съкровеното желание на сърцето ви. In an instant you'd be able to tell me. На момента щяхте да можете да ми кажете. But if he could do this one thing. Ако можеше Бог да направи това за мен. If he could heal this person. Ако можеше да изцери този човек. If he could restore this marriage. Ако можеше Бог да възстанови този брак. If he could reach the lost in my community. Ако можеше Бог да достигне тия хора, които са навсякъде. If we could overcome the powers of darkness that prevail in this nation. Ако можехме да надделеем над силите на тъмнината на тази нация. You know the cry of your soul. Знаете какъв е викът на вашето сърце. И знаете опитите, които сме направили, за да решим този проблем. И знаем отговора, който често сме чували. Но не можаха. И така той идва при Исус. И му казва: Но ако ти можеш да сториш нещо. And Jesus has the most amazing response. Но Исус отговаря по най-удивителния начин. This is one of the most important lessons we could learn. И това е един от най-важните уроци, които някога въобще можем да научим. Jesus turns to the Father. Исус се обръща към този баща. And he says, и му казва: If you can. Ако ти можеш да повярваш. If you can. Ако ти можеш да повярваш. He turns the table on him, so to speak. Исус му връща топката, така да се каже. Каза: Ти си дошъл при мене и се чудиш дали аз мога. Няма въпрос в това дали аз мога. Нищо не е невъзможно за мен. Аз мога да ходя по водата. Аз мога да слеза от небето и пак да се кача там. Аз мога да възкресявам мъртвите. Аз мога да направя всичко. The question isn't can I do it. Въпросът не е дали аз мога да го направя. The question is can you believe it. Въпросът: ти можеш ли да повярваш? You ask me, Jesus says. Исус каза: ти ме питаш. If I can. Дали аз мога? I ask you. Но аз питам тебе. If you can. Ти можеш ли? Can you believe? Ти можеш ли да повярваш? Can you receive? Можеш ли да получиш? Can you walk in faith? Можеш ли да ходиш с вяра? Can you be without doubt? Можеш ли да бъдеш без съмнение? Can you believe? Можеш ли да повярваш? Nothing. Тогава нищо, абсолютно нищо не е невъзможно за Исус. Спомняме ли си ония случай, когато Петър ходеше по водата? Той излезна от лодката и ходеше по водата. Това е нещо невероятно.
I'm walking on water. Ходя по водата. I'm not sinking. Не потъвам. All my friends are in the boat. Всичките ми приятели са в лодката. And finally, и най-накрая, they know I'm better than them. Най-накрая вече разбраха, че съм по-добър от тях. Look, guys, I'm walking on water. Ходя по вода. He begins to move to Jesus. И започва да се доближава до Исус. But all of a sudden, но изведнъж, he starts to sink. Започва да потъва. Now my feet aren't walking on water. Сега вече краката ми не ходят по водата. My knees are on the water. Сега вече коленете ми ходят по водата. Now my knees aren't on the water. И вече не коленете ми ходят по водата. My waist is in the water. Сега вече до кръста съм потънал. My chin. До шията. I'm sinking. И започвам да потъвам. Jesus grabs him, picks him up, puts him back in the boat. Исус го вдига и го завежда обратно в лодката. What was Peter's problem? Какъв беше проблема на Петър? It was an issue of faith. Беше проблем с вярата. But it wasn't faith in Jesus that но не беше проблем на вярата в Исус. He didn't look at Jesus. Той не погледна на Исус and say, "Hurry, Jesus, get in the boat." И да му каже, побърза Исусе, влизай в лодката. I've come to rescue you. Дошъл съм тук да те спасявам. Jesus, get in the boat or you're gonna sink. Влизай, Исусе, в лодката да не потънеш. He wasn't worried about Jesus sinking. Петър не се притесняваше за това дали Исус ще потъне. He knew Jesus had faith to walk on the water. Той знаеше, че Исус може да ходи по водата. What was his problem? Какъв беше неговия проблем? Faith in himself. Вяра, че той може да ходи he по водата. He was afraid Jesus was going to sink. Той не се притесняваше, че Исус ще потъне. He was afraid he was going to sink. Той се притесняваше, че той ще потъне. Our problem often често нашият проблем is not just a confidence in Jesus. Не е нашата увереност в Исус. You know Jesus can heal the sick. Вие знаете, че Исус може да изцелява болните. You know Jesus can reach your lost friends. Вие знаете, че Исус може да достигне неспасените приятели. You know he can set this nation free. Вие знаете, че Исус може да освободи тази нация. And we might come to Jesus. Sorry? We might come to Jesus. И ние можем да дойдем при Исус. And say, how long, O Lord? И да кажем, до кога, Господи? Till this nation is awakened. До кога, за да може да се събуди тази нация? Till my church is on fire. За да може църквата ми да е запалена за Тебе. And we might cry out to Jesus. И можем да извикаме към Исус. If only you could do this. Само Ти можеш да го направиш. If you can. Ако можеш да го направиш. And Jesus says to us. Но Исус тогава ни казва. If you can. Ако ти можеш, if you can believe, ако ти можеш да повярваш, if you truly believe, ако ти наистина вярваш, nothing is impossible. Нищо не е невъзможно за Бога. Nothing is impossible. Няма нищо невъзможно за Бога. We see this in nations we travel to. Ние виждаме това на всяко място, където отиваме. We go to a place, отиваме някъде and many of the leaders will tell us, и много от водачите ни казват, this is a hard nation. Това е трудна нация. No one listens. Никой не слуша. Everyone's far from God. Всички са отдалеч от Бога. No one gets saved here. Тук никой не се спасява. Churches are closing. Църкви се затварят. In one nation we went to. В една държава, в която бяхме, we opened up the headline news. Бяхме там, събиранията бяха в заглавията на вестниците. They were closing the door to 1200 churches. В вестниците пише, че затварят вратите на 1200 църкви. The gospel diminishing and declining. Тоест, Евангелието намалява своето въздействие. But right in the middle of those nations, но точно посред тези нации there'll be a young man, there'll be a young man, ще има някъде някой млад човек, who won't believe the news, който няма да вярва на новините във вестниците, who won't doubt like everyone else, който няма да се съмнява както всички останали. And they'll head into ministry, и той ще влезе в служението with a confidence, с увереност, that nothing's impossible for че няма нищо невъзможно за Бога. And God begins to bless their faith, и Бог ще започне да благославя тази вяра. And their hearts are increased, и тогава и сърцата ще се оголемяват. And in difficult places, и на трудните места. In one city we were in, one city we went to, в един град, в който бяхме. For years they were saying nothing impacts the lost in their nation. Години наред казваха, нищо не може да се случи в тая нация. Но един млад човек отиде в този град. И той не вярваше това, което казваха. Той вярваше, че няма нищо невъзможно за Исус. Той събра една малка група хора. И започна да правя тези молитвени събирания цяла нощ. И започнаха да се спасяват наркомани. Alcoholics began to get set free. Алкохолици започнаха да получават освобождение. People began to get a vision of what Jesus could do. Хората започнаха да получават видение за това, което Исус може да направи. Business people left their business to start orphanages. Бизнесмени прекъсаха своя бизнес, за да започнат да основават и да ръководят сирашки домове. And I believe it was within 5 years. За 5 години на това място they had over 5000 people.
над 5000 човека attending services посещаваха богослуженията in a church и църквата in a nation в една нация, where they said, където, за която се казваше, you can't reach lost people here. Там не могат да се спасяват хора. Have you heard чули ли сте that Bulgaria is a hard nation? За България, че тук трудно се спасяват хора. But do you believe? Но вярвате ли? Are there young leaders here? Има ли млади водачи? Are there elders here who are saying it's not too late? Има ли стари водачи, които казват още не е късно? That we could say to Jesus. That we could say to Jesus. За да можем да кажем на Исус. I believe. Аз вярвам. That all things are possible. Че всичко е възможно. Through Christ who strengthens. Чрез Христос, който ми дава сила. I want to share a few minutes of my testimony to you. Искам да споделя накратко моето свидетелство с вас. I grew up in an environment of faith. Аз съм израснал в среда, където има вяра. Many, many years ago. Преди много години. My father was pastoring a very small church in Pennsylvania. Баща ми пасторираше в една малка църква в Пенсилвания. About 300 kilometers from New York City. На около 300 км от Ню Йорк. And one summer he got a vision from God. И едно лято той получи видение от Бога. He was to quit watching television. Че трябва да спре да гледа телевизия. Begin to seek God's face. Трябва да започне да търси Божието лице. And that God would fill him with faith. Бог да го изпълни с вяра. To believe the impossible. За да вярва за невъзможните неща. And he saw a magazine article about some young gang members who had killed a little boy. И той видя една статия за членове на една банда, които убили едно момче. And he drove into New York City. И той отиде с колата до Ню Йорк. И отиде в онази съдебна зала, където се водеше процеса. И започна да служи там на членовете на тези банди. От това лято той започна да работи в Ню Йорк. Започна да се среща с водачи на такива банди. Young men like Nicky Cruz. Млади мъже като Ники Круз. Израел Нарвез. Израел Нарвез. He began to preach to them. И започна да им проповядва. But something happened. Но нещо се случи. While he was in New York City. Докато той беше в Ню Йорк. My mother was pregnant. Моята майка беше бременна. With a really big baby. С голямо бебе. I don't know how it translates, but 10 pounds. Big. Около 5 кила, голямо дете, над 5 кила. And my father was gone. А баща ми го няма. When my mother got into the hospital. Майка ми отива в болницата. And she was about to have a baby. Вече ще ражда. And she called my father. Обажда се на баща ми. Said, come home. И казва, прибери се. I'm about to deliver a baby. Ще раждам. And he said, I can't come. Той казва, не мога. I can't leave. Не мога да тръгна от тука. And so my father wasn't there when I was born. И така баща ми не е бил там, когато аз съм се родил. He was in New York City working with gang members. В Ню Йорк, работейки с бандите. And some people wonder, и някои хора се чудят. Oh, that must be so sad. О, толкова е тъжно сигурно. You poor baby, you weren't there when your father when you were born. Горкото бебе, баща му не е бил там, когато се е раждало. Number one, първо, I didn't notice he wasn't there. Аз не забелязах, че него го няма. And number two, и номер две, he was in a better place. Той е бил на по-добро място. Because the very week that I was born. Защото в точно тази седмица, когато аз се родих. On a summer night in July. Една лятна вечер през месец юли. My father was preaching in an auditorium. Баща ми проповядвал в една зала. And there was a gang there called the Mau Maus. И там имало една банда, наречена Mau Mau. And a young leader, gang leader came forward that night. И тогава водачът на тази банда излезъл напред. And he knelt at the altar. И коленичил пред амвона. Tears in his eyes. Със сълзи в своите очи. And he gave his heart to Jesus. И предал сърцето си на Исус. And that was Nicky Cruz. Това бил Ники Круз. Every time I see Nicky Cruz now. Всеки път сега, когато кажа Ники Круз. For more than 40 years now. След повече от 40 години. He asks me. Той ме пита. How old are you? Той ме пита, когато се видя, на колко години си? I tell him my age. Аз му казвам на колко години съм. He says we share a birthday. И той казва, ние с теб имаме един и същи рожден ден. Yours physical, mine spiritual. Твоят е физически, моят е духовен. Happy birthday. Честит рожден ден. And many times. Много пъти. He said tears in his eyes. Със сълзи в очите си. He said Gary. Той ми казва, Гари. So glad. Толкова се радвам, so glad your father, че баща ти was willing to leave your home, е бил готов да напусне дома, and to leave your mother while you were being born, да, дори да напусне майка ти тогава, когато тя е раждала, to come and help a sinner like me. За да дойде да помогне на грешник като мене.
A few months later. Няколко месеца по-късно. Our family moved to New York City. Нашето цялото семейство се премества в Ню Йорк. My father began to travel and speak around the world. И баща ми започва да пътува и да говори по целия свят. So he needed a babysitter. Така че имало нужда от дете гледачка. No one could find. Но нямало кой да намери. It was Nicky Cruz. И познайте кой бил дете гледачка, Ники Круз. And Israel Narvez. И Израел Нарвез. I want to tell you this. И да ви кажа. You better believe God changes lives. Просто трябва човек да вярва, че Бог променя живота на хората. To leave a 3-month-old baby with a gang member. За да оставиш 3-месечно бебе с бивш член на банда. But I tell you what? Но да ви кажа. I was in the safest hands of all in New York City. Да знаете, че съм бил в най-сигурните ръце в цял Ню Йорк. He could walk me down the street with a stroller. Спокойно са ме разхождали с количка по улиците. Nobody would mess with us. И никой не ни е закачал. Hey, that's Nicky Cruz. Защото това е Ники Круз. A few years later. Няколко години по-късно. Gangs began to diminish in New York City. Бандите започнаха да изчезват в Ню Йорк. A new problem was arising. Започна да се надига нов проблем. The gang members began to take drugs. Членовете на тези банди започнаха да взимат наркотици. They became heroin addicts. Станаха пристрастени към хероина. And when you're on heroin, и когато си пристрастен към хероина, you lose the desire to fight. Тогава губиш желание да се бориш. You're stoned all the time. Ти си смазан през цялото време. And so the gangs began to break up. И съответно бандите започнаха да се разпадат. But tens of thousands of young men and women in New York City were on heroin, addicted. Десетки хиляди млади хора по улиците на Ню Йорк бяха пристрастени към хероина. And the political leadership of the state of New York. И политическото ръководство на щата Ню Йорк spent millions of dollars. Харчеше милиони долари. Studying the problem of drug addiction. За да могат да проучат първо проблема с пристрастяването. They used psychiatrists and psychologists. Използваха психиатри и психолози. They studied test studies in hospitals. Правеха проучвания в болници. And at the end of this study. И накрая на проучването. The news was this. Ето какъв беше резултатът. Once a heroin addict. Веднъж човек станал ли е пристрастен към хероина? Always a heroin addict. Остава такъв до края на живота си. There is no cure for drug addiction. Няма лечение за това пристрастяване. But I thank the Lord today. Но аз благодаря на Бога днес. That I grew up in an environment of faith. Че аз съм израснал в тази среда на вяра. And I saw my father. И аз съм виждал баща ми. He said, I don't believe that. Който е казал, аз не вярвам на това. I believe Jesus. Аз вярвам в Исус. I believe the word of God. Аз вярвам в Божието слово. And the truth can set people free. И истината може да освобождава хората. And nothing is too difficult for the и нищо не е твърде трудно за Бога. So he began to preach to drug addicts. И така той започна да проповядва на пристрастени към хероина. And out of that came Teen Challenge. И от това се роди движението Teen Challenge. And drug addicts were getting saved. И така почнаха да се спасяват наркомани. The first was a man named Sonny Argenzoni. Първият човек се казваше Сън Аргензони. And I had a whole new set of babysitters now. И тогава вече получих цял един комплект нови детегледачи за мене. Not just gang members, but now drug addicts. Не само членове на банди, сега вече и бивши наркомани ме гледаха. But I saw. Но аз видях. From childhood. От детството си. The power of the gospel. Силата на Евангелието. And what God can do. И онова, което Бог може да направи. Through one man. Чрез един човек. Who's completely convinced. Който е напълно убеден. That nothing is impossible with God. Че няма нищо невъзможно за Бога. That gang members can be reached. Че членове на банди могат да бъдат достигнати. That even when the world says drug addicts can't be cured. Че дори тогава, когато света казва, това пристрастяване не може да бъде излекувано. God can cure drug addicts. Бог може да изцерява. As I got older, когато поостарях малко, I saw my father continue in this life of faith. Видях баща ми как продължава в своя живот на вяра. And when everybody told him, и когато всички му казваха, you can't build a church in New York City. Не можеш да направиш църква в Ню Йорк. That's like a challenge. Това е като предизвикателство. If you want to do an experiment, ако искате да направите един експеримент, walk up to my father, отидете при баща ми, and say it's impossible, кажете му невъзможно е, to do this, да направиш еди какво си, and he'll start trying to do it. И ще видите как започва да се опитва да го прави на момента. So the challenge was, така че предизвикателството беше, it's impossible, невъзможно е, to raise up a prevailing church in New York City, да направиш една победоносна църква, една растяща църква в Ню Йорк. And I was being developed in this environment of faith. Но аз растях в тази среда на вяра. My father asked me to join him in New York City. Баща ми покани да му помагам в Ню Йорк. And help plant this new church. Да му помогна за основаването на тази нова църква. And I saw God work. И аз видях Бог да работи. Within months.
След месеци една църква стана, църквата растеше с стотици хора. За първите няколко години църквата стана с хиляди членове. Защото няма нищо невъзможно за Бога. И аз благодаря на Господа, че съм израснал в тази среда на вяра. Защото вярата тя е заразна. If you get around faith, ако ти си някъде, където има вяра, you're going to want what that person has. Ти ще искаш това, което този човек с вярата има. I was in a restaurant not long ago. Не отдавна бях в един ресторант. And I ordered pasta. И си поръчах макарони. The person next to me, човека до мене, ordered a huge sirloin steak. Си поръча една огромна пържола. They brought me my pasta. Донесоха ми моите макарони. And it wasn't cooked very well. И не бяха много хубави. It was all clumped together like one big piece of pasta. Толкова бяха твърди, все едно ми бяха донесли такива във фурна печени макарони. You had like a knife and fork to cut it in half. Трябваше ти нож и вилица да ги ядеш. The guy next to me was eating this juicy steak. А до мен човека преглъща една така сочна пържола. And I wanted to say to him, исках да му кажа, look over there. Я виждам. Trade plates. И да сменим чиниите. My heart was saying, сърцето ми казваше, I want what you have. Искам това, което ти имаш. And that's what a life of faith is like. Това е живота на вярата. It's alluring, it's desirous. Това е нещо, което буди желание, буди купнеж в другите. People around you want what you have. Хората около тебе ще искат това, което ти имаш. And it becomes contagious. То става заразно. So as I grew up in this environment of faith, израствайки в тази среда на вяра, I was foolish enough, аз бях достатъчно глупав, to believe at a young age, да вярвам още от малък, that God could do anything, че Бог може да направи каквото пожелае. So when I was a teenager, и така, когато бях тинейджер, I went off to Bible school, отидох в библейското училище, and during the summer, и през лятото, God put a vision in my heart. Бог вложи едно видение в сърцето ми. I wanted to take some young college students. Да взема млади студенти, колежани. And I wanted to go into San Francisco. И да отидем в Сан Франциско. And at this particular time, и в един определен период от време, they said there were hundreds of thousands of homosexuals. Беше известно, че се събират стотици хиляди хомосексуалисти. It was the headquarters for the Satanic Church in the United States. А също така Сан Франциско е седалището на сатанинската църква в щатите. The man who wrote what's called the Satanic Bible had his headquarters there. Човекът, който е написал така наречената сатанинска Библия, там му е офиса. It was one of the most wicked cities in the world. Един от най-нечестивите градове в света. I was 19 years old. Аз бях на 19 години. And I asked the leaders of my Bible school. И аз помолих водачите на библейското училище. Can I borrow a van? Може ли да наема един микробус? And asked some of my friends, some of my student friends. И поканих някои от моите приятели са студенти. If we can go into San Francisco. Да отидем в Сан Франциско. And start a new ministry. И да започнем ново служение. To start a coffee house. Да започнем едно кафене. And to plant a new church. И чрез него да основем една нова църква. And you should have seen their faces. И трябваше да им видите лицата. The leaders looked at one another. Те се погледнаха. Some of them were laughing. Някои от тях се смееха. They began to talk to me. Започнаха да ми говорят. They began to talk down to me. Започнаха да ме уговарят. Shaking their heads. Клатеха глави. Young man. Млади човече. You're too young. Абе, много си млад ти. You want to start a church? Искаш църква да почваш. You're 19 years old. Ти си на 19 години. You've only had one year of Bible school. Една година си бил само в библейското училище. That's a dangerous place. Това е опасно място, Сан Франциско. People could get hurt there. Там хората могат да пострадат. You don't have the leadership skills. Ти нямаш нужните умения на водач. So first they said no. Първо казаха не. But I asked them again. Но аз пак исках. I asked them again. Отново ги питах. And finally they said they'd pray about it. И най-накрая те казаха, че са се молили по въпроса. And then they said to me, и ми казаха, we'll let you go. Ще те пуснем. You can use one of our vans. Може да използваш един от микробусите на училището. So I began to recruit some of the students on campus. И така започнах да говоря с някои от моите колеги и студенти. Come with me to San Francisco. Казвах им, елате с мене в Сан Франциско. We're going to win people to Jesus. Ще печелим хора за Исус. Well, first we had one van. Първо имахме един микробус. We filled it with 12 or 15 students. Събрахме 12-15 човека в него. But more signed up. Обаче повече се записаха. Then more signed up. И още се записаха. By the time we left on that trip in the summer. И докато дойде време да започне пътуването през лятото. We had 75 young students. Имахме 75 човека записали се. Going off on a summer mission. Отивайки на една лятна мисия. We got into that place.
Отстигнахме на това място. We found a building that was abandoned and we could rent it. Намерихме сграда, която беше изоставена и можехме да наемеме. We repainted it. Боядисахме я. Put a sign on the window. Сложихме знаци по прозорците. Put a sound system up and started playing some music and preaching. Сложихме говорителите, пуснахме музика и започнахме да проповядваме. And when we started, и когато започнахме, people began to protest out in front. Хората започнаха да протестират отпред, пред telling us to go home. Пред сградата казаха ни да си отидеме. They were carrying signs. Носиха едни знаци. Every day our phone would ring. Всеки ден телефонът ни звънеше. There were bomb threats. Имаше заплахи, че са поставили бомба. Witches would come into this building. Идваха такива магиосници в сградата. Curses on the workers and on the building. Поставяха, проклинаха работниците, които управляваха сградата. And we just simply say to them. А ние просто им казвахме. When you're done cursing. Когато свършите с проклинането. And putting your hex on the building. Когато свършите там с поставянето на разните амулети по сградата. Come sit down with us. Елате да поседнем. Have a cup of coffee. Изпийте една чаша кафе. We got some good news for you. Защото имаме благи вести за вас. And they began to get saved. И хора започнаха да се спасяват. At the end of that summer. В края на това лято. A new church started. Една нова църква започна да живота си там. Ministries from all over the city. Служения от целия град. Came and began to help support it. Дойдоха и започнаха да помагат в изграждането на тази църква. One of the local churches raised up a pastor to pastor that church. И една от местните църкви помогна и прати човек, който да пастирува тази църква. And at the end of that summer. И в края на това лято. We drove back to that Bible school. Се върнахме обратно в нашето библейско училище. But not just with 75 students. Не само с 75 човека, които бяхме тръгнали. We had a witch with us who had gotten saved. Но и с една магиосница, която се беше спасила с нас. And we had signed her up for Bible college. И я бяхме записали за библейското училище. We had homosexuals. Имаше хомосексуалисти, who were totally set free, които бяха напълно освобождавани and were called now into the ministry. И бяха призовани в служението. We had one young man. Имаше един млад мъж. First time he walked into our ministry. Първият път, когато влезна при нас, I thought he was a woman. Мислех, че е жена. He was very pretty. Беше много красив. Not so pretty as I was attracted to him. Не в такъв смисъл, че да го харесаш, но просто се вижда, че има друг вид красота. But he looked like a woman. Изглеждаше, приличаше на жена. And we ministered to him. И ние му служихме. And he got saved. И той се спаси. And he came back the next night. И следващата вечер се върна. Without the wig. Но без перуката. And he had men's clothes on. С мъжки дрехи. And we tried to witness to him all over again. И ние тръгнахме пак да му свидетелстваме. He said, "You led me to Jesus yesterday." И той каза, "Вчера ме доведохте до Исус." He said, "No, we had never seen you before." Ние му казваме, "Не, тебе не сме те виждали." He said, "Yes, I'm Jeanette." Той каза, "Аз съм Жанет." But now I'm called Gene. Но всъщност името ми е Джин. My name is Gene. Моето име е Джин. And I'm a man. Аз съм мъж. And yesterday. И вчера. I gave my life to Jesus. Аз дадох живота си на Исус. And at the end of that summer. В края на това лято. At the end of that summer. В края на това лято. He came back with us to the Bible school. Той се върна заедно с нас в библейското училище. There was a young man who was Jewish. Имаше там един млад човек, който беше евреин. He's playing piano at the bar next door to us. Свиреше на пиано в бара, който беше до нашата сграда. He gave his life to Jesus. И той даде живота си на Исус. Went to Bible school. И отиде в библейското училище. Jews. Евреи. Homosexuals. Хомосексуалисти. Cross-dressers. Women dressed, travestiti. Men dressed as women. All of them saved. Всички се спасяваха. During a summer, в едно лято, when teenagers, когато ни тинейджери, had no skill, нямаха уменията, no deep knowledge of the scripture, нямаха дълбоко познаване на словото, but had one thing, но имаха едно нещо. We believed, вярвахме, that Jesus can, че Исус може да го направи. That if he calls us, и ако той ни е призовал, we can, тогава и ние можем да го направим. Tonight, тази вечер, I'm calling on you, аз ви призовавам да вярвате, че Исус може. And I am calling on и аз ви призовавам tonight, тази вечер to believe, да вярвате, that you can, че вие можете. Because this nation, защото тая нация, Jesus is coming, Исус идва, and he's breaking it free, и той я освобождава, free of its oppression, освобождава от всяко робство, free of its doubt, освобождава от съмнение, free of its fear, освобождава от страхове, for many years, които ги е имало много години, under bondage to many different nations, било поради робство от различни народи, for years under bondage to communism, години робство под комунизъм. And I believe it parallels very much something that happened in America. Аз вярвам, че това нещо е много силен паралел с нещо, което се случи в Америка. When the Africans, the black Africans, знаете, когато чернокожите в Америка, who had many years been under the bondage of slavery, които години наред са били
потискани под робството, когато техните права са били възстановени, но все още се са живели като роби. Все още не са имали тази несигурност. Не са били сигурни, че могат да успяват, да бъдат благословени, да водят, да бъдат образовани и съответно да носят промяна в този свят. И много чернокожите в Америка не вярваха, че макар че вече са свободни, всъщност са свободни да постигнат нещо повече. Докато един млад пастор в Америка не се качи на своя амвон и не започна да говори из цялата страна. И той каза: аз имам една мечта. Аз вярвам, че Бог може да донесе мир, че Бог може да донесе единство. И буквално милиони чернокожи в Америка започнаха да се надигат и да вярват в проповедите и в посланието на доктор Мартин Кинг Джуниор и да бъдат изпълнени с увереност. And even in a greater measure, и дори в още още повече, there are people in this room, има хора на това място, pastors, пастири, young men, young women, млади мъже и жени, who God's going to put a call on you, на които Бог е поставил или ще постави призив, to stand up in this nation, да се изправите в тази нация, and say, we are free, и да кажете: ние сме свободни. Not just free from other nations, не само свободни от други народи, not just free from communism, не само свободни от комунизъм, but free from doubt, но свободни от съмнение, free from fear, свободни от страх, free from a poor self-image, свободни от лошо мнение за себе си, free from a mentality that says we don't have the power, свободни от менталитет, който казва: не можем да направим нищо. Free to believe God, свободни да вярваме в Бога, that nothing is impossible, че няма нищо невъзможно, that God will change the most difficult circumstances, че Бог ще промени и най-трудните обстоятелства, not for your glory, не за своя, за ваша слава, but for His glory, но за Негова слава. I'll close with this. И ще завърша със следното. If you believe, ако вярвате, nothing will be impossible, нищо няма да бъде невъзможно. One last story. Последна история. When we started the church in New York City, когато започнахме църквата в Ню Йорк, we had a Friday night prayer meeting, имахме молитвено събиране в петък. We were meeting on 41st Street in New York City. Срещахме се, събирането беше на 41-ва улица в Ню Йорк. Years ago, преди години, 42nd Street, на 42-ра улица, was the worst street in New York City. 42-ра улица е била най-лошата улица в Ню Йорк. Almost every store, почти всеки магазин, was a pornographic shop, е бил порнографски. People that were standing on the streets, хора са седяли на улицата, were openly selling drugs, и просто открито са продавали наркотици на тази улица. If you walk down that street, и ако минаваш по тази улица, there'd be men there, там има мъже, buy some heroin, които казват: купи си наркотик, crack cocaine, ето ти крак, ето ти кокаин, ето ти хероин. There'd be policemen standing on the corners. И по ъглите стоят полицаи. But there was nothing they could do. Но те не могат да направят нищо. It was a city gone wild. Просто е, без контрол. And this street was the heart of the chaos. И тази улица е била сърцевината на хаоса. And on Friday night our church began to pray. И в петък вечер нашата църква започна да се моли. God change 42nd Street. Господи, промени 42-ра улица. Lord, change the heart of this city. Господи, промени сърцето на този град. And people began to walk up and down that street just praying in the spirit. И хора започнаха да минават по тази улица, молейки се в духа. Began to pray on Friday nights, long започнаха hours. Да се молят дълго време в петък. And something began to change. И нещо започна да се променя. A new mayor was elected in New York City. Беше избран нов кмет в града. And he began to say, и той започна да казва: 42nd Street is a shame. 42-ра улица е срам. We need to change it. Ние трябва да променим това. They began нещо. To close down those triple X stores. И те започнаха да затварят тези магазини с 3-те хикса. And he gave the policemen authority to arrest those drug pushers. И започнаха да карат полицаите да арестуват тези хора по улиците. And some of them were being saved. Някои от тях се спасяваха. And so the city, that street began to change. И така тази улица започна да се променя. And after many months of prayer, и след много месеци на молитва, we began to see a difference. Започнахме да виждаме нещо различно. And something unusual happened. И нещо необичайно се случи. There's a large company in America. В Америка има една много голяма фирма. It's called the Walt Disney Corporation. Която се нарича Walt Disney.
They make Disney movies. Нали всичките филмчета от Дисни. And they have cartoons. Имат анимационни филми. Family entertainment. И филми за семейството. And they saw 42nd Street. Their executive saw 42nd Street. И така един от шефовете на тая фирма видял 42-ра улица. All these empty buildings. Всички тези празни сгради. Right in the heart of Manhattan. В сърцето на Манхатън. And do you know what? И знаете ли какво? The Walt Disney Corporation. Фирмата и компанията Walt Disney bought almost every building on 42nd Street. Купи почти всяка сграда на тая улица. And now if you walk down 42nd Street, и сега ако минете по 42-ра улица, no more drugs, няма наркотици, no more triple X pornography shops, няма магазини с 3X на тях. Now they're selling teddy bears. Сега продават от всеки магазин на мечопух, children's toys, детски играчки, cartoons, анимационни филмчета. And I believe with all my heart. Аз вярвам с цялото си сърце. That Jesus heard the cry of a praying people. Че Исус чу вика на едни молещи се хора. And I believe with all my heart. И вярвам с цялото си сърце. That the power of prayer. Че силата на молитвата. Is not just to move God. Не е просто да движи Бог. The power of prayer. Аз вярвам, че силата на молитвата. Is to move us. Е да движи и нас. Where our hearts. Към нашите сърца. Begin to be convinced of what we're praying for. Докато нашите сърца не станат напълно убедени за това, за което се молим. Because if you don't believe what you're praying for. Понеже ако не вярваш в това, за което се молиш. Jesus has a name for that. Исус има име за това нещо. He calls it vain repetition. Казвам му безмислено повтаряне. You're praying in vain. Молиме се напразно. Because you don't even believe your own prayers. Понеже дори не вярваме това, за което се молиме. But when you believe. Но когато вярваме. God will begin to call on you. Бог ще започне да ви призовава. And he'll build an environment of faith. И ще изгради една среда на вяра. It'll begin in your heart. Която ще започне от вашето сърце. And it will be so contagious. И ще бъде толкова заразно. That your children. Че децата ви. Are going to grow up in a house of faith. Ще израснат в домове на вяра. It will be so contagious. И ще бъде толкова заразно. That your church. Църквите ви will become a house of faith. Ще бъдат места на вяра. And it will be so contagious. И ще бъде толкова заразно. That your community. Че общностите, в които се намират тия църкви, училищата. And your shop owners. И хората, които са по магазините. And your neighborhoods. И съседите в махалите. Will become a community of faith. Ще станат общност на вярата. And I believe. Аз вярвам. That there are young men and young women here. Че има млади мъже и млади жени тук. Mothers and fathers. Майки и бащи. Grandmothers and grandfathers. Баби и дядовци. Elders in the Lord. Старци в Господа. Who have this environment of faith. Които имат тази среда на вярата. And I believe God sent us here. И аз вярвам, че Бог ни изпрати тук. In just a very small part. С една много малка роля. To be like a fan. Да бъдем просто като един вентилатор. To fan that ember. Да разпалиме този пламък. That spark. Тая искра. To fan it. Да разпалиме. Into a bigger flame. В един по-голям огън. To a greater faith. В една по-голяма вяра. That you'd be able to say. За да може да кажете. Jesus. Исусе. With you. С тебе. Nothing's impossible. Няма нищо невъзможно. And Jesus. Исусе. When you say to me. И когато ти ми кажеш. If you can. Ако мога. I will say to you. Аз ще ти кажа. I believe. Аз вярвам. I can do. Че мога. All things. Всичко да направя. Through Christ who strengthens. Чрез Христос, който ми дава сила. Amen. Stand with me if you Амин. Would. Нека да си справим. Let's just quietly wait upon the Lord for a moment. Нека в тишина да чакаме на Господа. Would you begin to ask him? Нека започнем да го питаме. Lord, where is my faith? Господи, къде е вярата ми? Do I truly believe? Наистина ли вярвам? Yes, Lord, I believe in you. Да, Господи, вярвам в тебе. I believe you can walk on water. Вярвам, че ти можеш да ходиш по водата. I'm just not so sure I can. Не съм сигурен, че аз мога. And I know we've had several altar calls and invitations here the last few days. Знам, че имахме вече няколко призива тук пред претенвона. But if you'll allow me one more time. Но ако ми позволите още веднъж. To call those who want to come to the front. Да призова тези, които желаят да дойдат напред. Who are saying? Които казват. God. Боже. I need faith. Имам нужда от вяра. Believe the impossible. За да вярвам за невъзможното. I'm facing an impossible situation. Поставена съм пред невъзможна ситуация. And I know you can walk on water. И аз знам, че ти можеш да ходиш по водата. But I'm not so sure about myself. Но не съм сигурен за себе си. So I come forward here tonight. Затова излизам сега напред. And I ask you in faith. И те моля с вяра. To increase my faith. Оголеми вярата ми. And I want to especially. И особено ask those of you, young people, искам да приканя младите хора, who want to believe God, които искат да вярват that you could be raised up, в Бог, че могат да бъдат издигнати, to be a powerful man of, woman of faith in this nation, за да бъдат мъже и жени на вяра в тая нация, to be used by God,
да бъдат използвани от Бога, to do the impossible. Да извършат невъзможното. I'm going to invite you to step out of your seat now. Искам и вас да поканя да дойдете напред. Young and old, млади и стари. The cry of your soul, и, the cry of my soul, и викът на душата ми. Help me. Да кажем, помогни ни, Господи, да имаме вяра in my desperate need. В моята отчаяна нужда. Come now and I'm going to pray a prayer of faith over you. Елате, ще се молим с молитва на вяра. We're going to believe God to do great things. И ще вярваме и ще очакваме Бог да извърши велики неща. I see two things. Виждам две неща. I see hunger. Виждам глад. Need. Виждам нужда. Desperation. Отчаяние. But I also see faith. Но също виждам и вяра. I wish those of you there could see the young people here. Щеше ми се тези, които са отзад, да може да видите моите хора, които са тук. Just like the man who brought his son. Както онзи човек, който доведе сина си. And Jesus asked the man. Иисус го попита. What can I do for you? Какво мога да направя за теб? There was a specific need he could voice. There was a specific need he could voice. Имаше специфична нужда, която той можеше да изкаже. Do you have that need? Имате ли тази нужда? Can you give it voice? Може ли да дадете гласност, да я кажете? Why did you come forward? Защо излезе ти? What are you asking God for? Какво, за какво искаш, какво искаш от Бог? Кажи ми. No, right here. Кажи. Yes. Faith. Faith. Вяра. What do you believe in God for? За какво искаш да вярваш на Бог? To be able to do what God wants. To be able to do all God wants. Да мога да направя всичко, което Бог иска от мене. Amen. You were one of the first ones down here today. Ти дойде пръв, един от първите. What urged you to come out of your seat? Какво те накара да дойдеш? Many things. Many things. Много неща. You have a need? Имаш ли нужда? I want to be saved. You want to be saved? I believe in Jesus Christ, but I want more of Jesus. Amen. Искам повече от Исус. Искам повече от Исус. Jesus. Исусе. He wants to be saved. Той иска да бъде спасен. He knows you. Той те познава. But he wants to be saved so thoroughly. Но иска да бъде напълно. That you do a deep work in him. Спасен. Затова те молим, ти работи в него дълбоко. Моля те, Исусе. To raise him up. Да го издигнеш. To be a mighty man of God. Да бъде силен мъж на вяра. Free from sin. Свободен от греха. Free from the things of the world. Свободен от нещата в света. Free to serve Jesus. Свободен да служи на тебе. Young lady right behind him here. Момиче. What brought you forward here tonight? Кой те доведе тук? The love of God. The love of God. The love of God. Божията любов, че Бог я обича. Hungry for more of his love? Глад за повече от неговата любов. Lord Jesus. Господи. We thank you. Благодарим ти. For the sweet teenage girl. За това момиче. And her friend here. За нейната приятелка. Who are crying out to you. Които викат към тебе. Because they want to love Jesus. Понеже те обичат Исуса. What a great request. Господи, каква прекрасна нужда. The greatest request of all. Най-великото от всички. That they might be in love with you, Jesus. Да могат да те обичат повече. They might be full of your love. Да могат да бъдат пълни с твоята любов. Father, now I pray. Отче, сега те моля. There are many needs across this auditorium. Много нужди, Господи, има в тази зала. And their faith is not that I call on them for special prayer. И вярата, Господи, не е за това, че аз ги призовавам за специална молитва. Вярата е, че ти ги призоваваш, Исусе. Че ти ги питаш. Защо излезна напред? Какъв е твоя глад? Каква е твоята нужда? И тогава той казва, ако можеш да повярваш, мога да го направя. Исус. We want to believe with all our hearts. Исусе, искаме да вярваме с целите си сърца. We want to walk on water with you. Искаме да ходим по водата с теб. We want to walk over the powers of darkness. Искаме да ходим над тъмнината. We want to tread on serpents. Искаме да стъпваме по змии. We want to walk over physical sickness. Искаме да минаваме над физическа болест. We want to walk over doubt and unbelief. Искаме да вървим по съмнението, да стъпкаме отгоре на неверието. We want to rise over the unbelief, over the lost. Искаме да се издигнем над неверието за спасението на тези, които са ни близки. За да могат много хора да дойдат в Царството. We want to believe you, Jesus. Искаме да вярваме в Тебе, Исусе. For our own lives. За нашия живот. Because we're afraid. Понеже ние се боим. And we doubt. И понеже се съмняваме. We lack confidence. Понеже ни липсва увереност. We believe you're good. Вярваме, че Ти си добър.
But we're not so sure about ourselves. Но не сме толкова сигурни относно себе си. And I ask you, Jesus, затова те молим, Исусе, to put in us tonight, да сложиш тази вечер в нас a confidence, увереност, to believe, да вярваме, that what you make clean, че онова, което ти си очистил, is clean, е наистина чисто, that what you make holy, че онова, което ти си направил свято, is holy, е наистина свято, what you empower, че това, на което ти си дал сила, is powerful, наистина има сила. And we confess to you tonight, Jesus, и изповядваме, Исусе, that we will keep your command. We'll keep your command. Че ще опазим твоята заповед. Because you said, понеже ти си казал, do not call unclean, не наричайте нечисто онова, what I have made clean, което аз съм очистил. Hallelujah. Hallelujah. Jesus has made you clean. Исус ви е очистил. Jesus has made you powerful. Исус ви е дал сила. Jesus has given you confidence. Исус ви е дал увереност. Nothing is impossible for you. Няма нищо невъзможно за теб. I want you to believe God for great things. Искам да вярваме на Бог за велики неща. And expect him for great things. И да очакваме Той да извърши велики неща. He's going to do a dynamic work in this nation. Той ще извърши голяма и динамична работа в тази нация. And I'm going to ask you, и ще ви помоля, for 5 more minutes of your time, за още 5 минути от вашето време. Because those of you who are 25 years and younger, понеже тези, които са на 25 години или по-малки, and you want to be a part, искате да бъдете част, of a great uprising of faith, от едно надигане на вярата, and believe that this nation, и вярвате, че тази нация, is going to be transformed, може да бъде трансформирана, that young people like yourself, от млади хора като вас самите, are going to be so full of faith, които ще бъдат пълни с вяра, and confidence, и увереност, that hundreds are going to come to Jesus. Че стотици ще дойдат при Исус. And sick people are going to be healed. Че болни ще се изцеряват. And ministries to drug addicts are going to be raised up. Че ще се издигне служение към наркоманите. And preachers are going to go out on the streets and win many. Че ще отидеме по улиците и ще спечелим мнозина. And through your ministry families will be saved. Че там ще бъдат спасени нашите семейства. You're 25 years and younger. Ако сте на 25 години или по-малки. You want the elders in this place. И искате по-старите на това място. Seasoned men and women of God. Божии мъже и жени, които са ходили с Него и знаят как да се молят с тази молитва на вярата. Ще ви помоля да сте смели. Ще бъде трудно. Но ако си на 25 или по-малко и искаш да си част от това движение на вярата и на Бога, make your way through the crowd. Проправи си път през тълпата и ще качи тук с мене на платформата. Само if you're serious with God. Ако наистина си сериозен спрямо Бога. If you really want to do business with God. Само ако си сериозен за Бога. You're not ashamed. Не се срамуваш. You're not afraid to stand in front of people. Не се притесняваш да се изправиш пред хора. Because you don't care what anybody thinks. Понеже не те интересува какво си мислят другите. Because you're so desperate for Jesus. Защото си отчаян, искаш Исус. And so hungry for a revival of faith in your heart. И си гладен за съживление в сърцето си. You'll stand up here with me. Ела и застани тук с мен, ако си на 25 години и по-малък. We'll ask the pastors and the elders. И ще помоля пастири и старей, и жените свети, майките във вярата, ще се молим тук за млади мъже и жени. Халелуя! Пастори, ще ви помоля след малко да се молите заедно с мене. One of these days, защото някои от тия дни, some of these guys right here, някои от тези хора, които са тука, are going to be taken over your church. Ще поемат вашите места. Might as well start praying for them now. Така че по-добре от сега почвайте се молите за тях. And I believe, аз вярвам, that some of these young people, че някои от тези млади хора, are going to do something, ще направят нещо, that this nation is desperate for. От което тази нация се нуждае. And you may not agree with me. И вие може да не сте съгласни с мене. And I may offend some of you. И аз може би обиждам някой от вас. But I believe this is a word from the Holy Spirit. Но аз вярвам, че това е слово от Господа. God wants to raise up from this stage. Бог иска да издигне от това място, от тия хора. 25 church planters. Основатели на църкви. Young men. Млади хора. Young women. Млади жени, млади мъже и жени. I want to give my life. Които казват, искам да дам живота си, да отида в този квартал, да отида в тази област и да започна нова църква. Не знам какво е вашето богословие по този въпрос, но аз съм сигурен, that this nation, че тая нация, how many of you believe with me, колко от вас вярвате с мене, could use 100 new churches. Че тая нация има нужда от поне още 100 църкви. How about 1,000 new churches? Какво ще кажете за още 1,000 църкви? Amen. Can we pray right now? Нека се молим сега. That some of these will be business leaders. Се молим, някои от тези ще бъдат бизнесмени.
Some of them will be great evangelists. Някои ще бъдат евангелизатори. Some will be missionaries. Някои ще бъдат мисионери. Some will be teachers. Някои ще бъдат учители. Some will be pastors. Някои ще бъдат пастири. But I also want you to pray specifically. Но специално искам да се молим. That God will give us. Бог да ни даде. 25 church planters. Основатели на църкви. Amen. Амин. Amen. Let's pray together. Нека се молим заедно. Would you pray out loud? Молете се на глас. Stretch your hand out towards these in the stage. Нека протегнем ръце към тези, които са тук. И вие се молете за тях. Това е вашата нация. Това са вашите млади хора. Not just me. Сам аз. For your responsibility. За вас е вашата отговорност. Халелуя. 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 Jesus. Исусе. We agree together in prayer. Заедно се съгласяваме в молитва. We ask you right now. Молим те сега. To touch these young people. Да докосваш тези млади хора. So thoroughly, God. Толкова дълбоко, Боже. That they'd be dynamically changed. Ще да бъдат наистина и динамично променени. That they would never be the same. Господи, никога вече да не се същите. Put a call of God on their life. Господи, нека да чуят твоя призив. Lord, they can enter into the ministry. Господи, да навлязат в служението. Without the history. Без предистория. Of oppression. От натиск, от потискане. There's a freedom they have. Господи, свободата, която имат. And I pray they take advantage of that. Господи, аз се моля те да се възползват от нея. Not to build themselves a big home. Не за да си изградят голям къща, голям дом. Or build a large bank account. Не да си изградят голяма сметка. But they cry out to you. Но да викат към тебе. For a large heart. За голямо сърце. Full of compassion. Пълно със състрадание. Full of mercy. Пълно със милост. Full of zeal. Пълно със ревност. For the things of the kingdom of God. За нещата на Божието царство. Call men and women. Господи, призовавай мъже и жени да бъдат хвалители, да бъдат пастири, евангелизатори, мисионери, да преподават в училищата, да работят в банки, да работят в магазини, да работят като бизнесмени и да светят за Тебе, да имат такава вяра, that it be contagious, че тя да е заразна, and that people around them, и че хората около тях, would say, да казват, I want what they have, искам това, което те имат, I want the love they have, искам любовта, която те имат, I want the encouragement they have, искам насърчението, което те имат, in Jesus' name, в името на Исус. Now young people, do something with me. Young people, do something with me. И сега, млади хора, искам да направите нещо с мене. Would you take the hand of the person next to you? Вземете ръката на човека, който е до вас. Would you begin to pray for them? И се молете за тези, които са до вас. Use your faith right now. Използвайте вярата си сега. To believe God for great things for them. И да вярвате на Бог за тези, които са до вас. Because faith, защото вярата, is other-centered. It centers on others. Тя е центрирана, тя е насочена към някой друг, тя не е себецентрична. We begin tonight. We begin tonight. Тази вечер започваме. Not just asking for faith for ourselves. Искайки не само вяра за себе си. But that you'd increase the faith of those you're praying for. Но Бог да уголеми вярата на тези, които са до вас. In Jesus' name. В името на Исус. We pray for one another. Господи, молиме се един за друг. We thank you. И ти благодариме. That the person to our left and to our right. За тези, които са отляво и отдясно. Are going to be holy men and women. Ще бъдат святи мъже и жени. Set apart for you. Отделени за тебе. Freed from the bondage and sin of the world. Свободни от робството и от греха на света. Holy vessels. Святи съдове. Filled with faith. Изпълнени с вяра. Filled with power. Изпълнени с сила. Filled with love. Изпълнени с любов. And a call of God on their life. С Божий призив на живота си. That they would believe. Те да вярват. Great things. За велики неща. That nothing is impossible. Да вярват, че нищо не е невъзможно. Nothing is impossible. Че нищо не е невъзможно. With Jesus Christ. За Господ Исус Христос. We give him thanks. We thank you. Let's give the Lord a clap offering and thank him for what he's doing. На Господа. Hallelujah. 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 Stay right where you are. Останете за малко където сте. All of you. Всички вие. Have just now been appointed. Сега сте били избрани. Part of tonight's worship team. За част от хвалението тази вечер. So you guys are going to lead them. Така че вие отзад ще ги водите. You're going to help us. Вие ще ни помагате. Lead in a closing song time of worship tonight. За да може заедно да завършим с една песен. And I want it to be lively. Искам да е жива. And I want us to express our faith. Да изразява вярата ни.